3 пророци, 3 видения за края и само една координата – София, 2025. Баба Ванга предрече, че светът ще падне под властта на глас, който никой не би могъл да заглуши. Нострадамус написа за жив архив, скрит в обикновени сгради. Джин Диксън говореше за последния преводач, някой, който няма да чете бъдещето, а ще бъде обладан от него. Стара аудиокасета се появява отново в изолирана сграда в центъра на столицата. Съдържанието й – фрагменти от гласове, изтъркани имена от архиви. Пророчества, които прекосяват континенти и векове. Баба Ванга, Нострадамус и Джин Диксън – 3 видения, които никога не са се срещали, но сега сякаш изричат едни и същи думи. Край няма да дойде като катастрофа, ще дойде като запис. И този, който чуе, вече е част от него. Това видео не е просто история на ужасите. То е ехото на нещо, което все още предстои да се случи. Гледайте внимателно. Някои думи се появяват само когато бъдат чути в точното подредба. Ако обичате истории, в които реалността се преплита с отвъдното по мрачен, платен и безцензурен начин, абонирайте се за канала сега. Той се казваше Виктор Драганов и вярваше само на факти. Работеше като разследващ журналист вече над 15 години, преминал през министерски лъжи, полицейски покрития, мафиотски структури, пропаднали избори и фалшиви обещания. Но никога не бе се занимавал с нещо толкова неясно, толкова пропито от полусенки, като това, което се случи през февруари 2025. Всичко започна с един имейл. Нищо особено, без подател, без подпис, само линк към форум, скрит в дълбоката мрежа, озаглавен. Синхрон на 3 гласове, краят започва в София. Под него координати и дата 02/02/2025. Виктор не вярваше в пророчества, през годините бе правил десетки материали зад нар. Ясновици, Баба Ванга, Нострадамус, Джин Диксън и винаги бе стигал до едно и също заключение. Хората виждат това, което искат да видят. Интерпретации, думи без контекст. Но този път нещо бе различно. Датата, посочена в имейла, съвпадаше с 3 неща. Неизлъчвано досега предсказание на Ванга, открито в ръкописен бележник, който лежал заключен в мазето на бивш служител на БАН. Рядко споменат пасаж от Центурии на Нострадамус, който съдържаше странна препратка към столица, обърната на запад, но живееща в сянката на изтока. И писмо от Джин Диксън до бивш дипломат от посолството на САЩ в София с бележка: пророчествата ще се пресекат и това ще бъде краят. Всичко това щеше да бъде просто съвпадение, ако не беше сградата. Координатите от имейла сочеха към адрес в центъра на София, на улица Гурко, близо до старата сграда на радиоцентъра. Апартамент 6, етаж 3. Виктор реши да провери, не като вярващ, а като репортер. Взе камера, диктофон, лаптоп, архивите си, заключи вратата на офиса и влезе. Сградата миришеше на влага, на стара боя и спомени. Имаше нещо гъсто във въздуха, сякаш времето тук не се движеше както трябва. Апартаментът бе отключен, вратата се отвори без усилие, макар да скърцаше така, сякаш никой не бе я пипал от десетилетия. Вътре беше различно, не занемарено, не празно, а замръзнало. Часовникът на стената показваше 02:02. Всички рамки с картини, обърнати с лицето към стената. На масата 3 книги, пожълтяла тетрадка с почерка на Ванга, издание на Центурии, издадено в Париж през 1627 година, и малка синя книга с надпис «To see him, when it begins, stay inside». Виктор записа всичко, сложи микрофона на масата, камерата въгъла, започна да чете, да сравнява, да подрежда. И тогава лампата започна да премигва. Нямаше токов удар, нямаше ураган навън, но светлината се държеше, сякаш беше жива. Пулсираше, после загасна напълно. На нейно място радиото въгъла се включи само. Не беше свързано, не беше дори включено в контакт и от него се чу гласът И. Стар, ръждясъл,
подухващ като вятър от друго време. Когато трите гласове се слеят, градът ще се разтвори и човекът, който ги събере, ще бъде проводник, не спасител, а отвор. Виктор стоеше като вцепенен. Не можеше да диша. Стаята стана по-малка. Сякаш стените се приближаваха. Камерата падна на пода. Сама, с кабелите вързани. В бележника на Ванга на последната страница с червено мастило бе написано: «Той ще се събуди не отвън, а вътре». А под книгата снимка. Снимка на самия Виктор, в черно-бяло, но с белези по лицето, които не притежаваше. И тогава прозорецът се отвори с стъклен писък, а под него, в сенките на улицата, някой го наблюдаваше. Виктор затвори прозореца рязко. Не защото вятърът бе студен, а защото беше твърде тих. Нямаше градски шум, нито коли, нито гласове. София навън изглеждаше замръзнала в миг преди буря, но това, което наистина го смрази, беше онзи силует. Стоеше под уличната лампа, но светлината не го докосваше. Лицето му не се виждаше. Само тъмна фигура с неестествено дълги ръце и глава, наклонена леко настрани, като любопитен човек, който гледа нещо, което вече познава. Виктор се дръпна, спъна се в ръба на килима и падна върху книгите. Докато се изправяше, усети хартията под дланите си, хладна, почти влажна, като кожа. В бележника на Ванга страниците се бяха обърнали сами. Текстът бе на български, но почеркът се променяше на всяка страница. Редуваха се кръгли букви, наклонени редове, удебелени думи. Сякаш няколко различни ръце бяха писали едновременно. На една от страниците пишеше: «Не чети на глас». То се чува дори когато не е поканено. Но Виктор вече бе започнал. Инстинктът на журналиста бе по-силен от страха. Шепнеше редовете, сравняваше пасажи между трите книги. И с всяка дума, която изричаше, лампата на тавана премигваше в различен ритъм. Все едно стаята реагираше. Започнаха звуци от първоетажа. Скърцане, сякаш някой стъпваше бавно с тежки обувки. Вдишване. Не от Виктор, не от улицата, а от вентилацията. Дълбоко, с бавен ритъм, като дишане на спящо същество, което се буди. Радиото във ъгъла отново се включи. Този път на чужд език, латински. Виктор не разбираше, но думите звучаха като молитва, обърната наопаки. След това пауза и после глас, неговият глас. Намерих го. Прозорецът не е вън, той е в мен. Ужасът не дойде внезапно, а се промъкна, като вода под вратата. Осъзна, че казаното от радиото бе запис от него. Но той никога не бе казвал тези думи, поне не на глас, поне не досега. Телефонът му иззвъня. Стар, аналогов, без интернет. Номерът беше непознат, но ритъмът на звънене не беше нормален. Беше като морзов код. Повтарящ се, 3 къси, една дълга пауза. После отново, когато вдигна, не чу глас, чу себе си. Отвори вратата в коридора. Не бе произнасял това. Не и днес. Но помнеше мисълта. Някога бе си го помислил, още преди час. Сега тя бе върната от апарата. Имаше врата в коридора. Бе я видял, но не бе обърнал внимание. Метална, с люспеста боя, без дръжка. Беше заключена. Или така мислеше. Когато се приближи, вратата леко се отвори сама. Скърцането бе толкова остро, че кожата му се наежи. Отвътре не се виждаше нищо, само стъпала, водещи надолу, нямаше ток, нямаше парапет, само мрак. Виктор взе фенерчето от чантата, примигна 3 пъти преди да светне, насочи лъча надолу. По стените надписи, същите символи от книгата на Нострадамус, спирали, триъгълници, очи. Но всичко обърнато, все едно гледаш в огледало, което не отразява реалността, а обратното й. Всяка крачка надолу беше като удар в тялото, сякаш гравитацията се променяше. Главата му тежеше, ушите му пищяха. Стигна до помещение, в което въздухът бе платен, сякаш дишаше в сън на друг човек. Там имаше маса и на нея 4-та книга. Празна. Само заглавие. 2025. Синхронът е започнал.
а на първата страница мастило, което още не бе изсъхнало, и ред, който не помнеше да е писал: времето не свършва, само влизаш в следващото му копие. В този момент отгоре шум, стъпки. В апартамента някой се движеше горе. Виктор угаси фенера и остана в тъмното. Стоеше неподвижно в пълния мрак. Всяка секунда в тишината се удължаваше като капка в изсъхнало гърло. Виктор дишаше плитко, прислушвайки се. Горният етаж вече не скърцаше, не се чуваха стъпки, само тишина. Но тя не беше празна, беше заредена, очакваща. Сякаш самият въздух бе заел позиция. Вдигна бавно фенера и го включи отново. Светлината трепна, после се стабилизира, но не беше като преди. Лъчът не проникваше дълбоко, сякаш пространството поглъщаше светлината, както абсорбира звук. Все едно стените дишаха с него бавно, в такт с пулса му. В центъра на подземната стая се открои форма. Стол. Стар, дървен с разклатени крака. А върху него обект, покрит с черно платно. Виктор се приближи. Платното бе грапаво платно като стар военен шинел. Докосна го внимателно. Върху него хлад, но не от въздуха, а от нещо вътре. Отдръпна го рязко. Отдолу телевизор, не плосък, не модерен, тежък, от онези с издуто стъкло и въртящи копчета, с кабел, който не беше включен никъде. Екранът черен, но в момента, в който Виктор го погледна, се включи сам, без звук, само картина. На екрана самият той. Стоеше в същото помещение, но лицето му не беше неговото. Очите му бяха дълбоки, хлътнали, черни до бездънност, а устата леко отворена, сякаш в началото на дума. Изведнъж образът започна да говори, без звук, без глас. Но Виктор знаеше какво казва. Ти си четвъртото име. Твоята мисъл бе последната ключова дума. От този момент текстът не се пише. Той се заражда. Екранът изгасна, а после телевизорът избухна в слаба светлина и изчезна напълно. Като че ли никога не е бил там. Зад гърба му се чу леко потропване. Обърна се бавно. По стената се движеха думи, не изписани, а образувани от влагата, която се събираше по камъка. Символи, които се свързваха. Изречения, които се оформяха. И точно пред очите му, без ръце, без мастило, се изписа: зората ще дойде без слънце и апартаментът ще бъде олтар. Изведнъж над него се чу стържене. Вратата към горния етаж се затваряше. Виктор хукна по стълбите. Крачките му отекваха като удари на камбана в метален кладенец. Когато стигна горе, всичко бе различно. Апартаментът не беше същият. Мебелите подменени, цветовете избледнели, стените изписани, навсякъде спирали, кръгове, думи. Огледалата бяха обърнати към стената. Телефонът липсваше, а в центъра на хола камера. Но не неговата, тази бе стара. Трипод, касетъчен модел с светеща червена лампичка, снимаше. И го снимаше директно. Виктор се приближи, погледна в обектива и на екрана и, за части от секундата, видя не лицето си, а трите лица. Ванга, Нострадамус, Диксън, наслагвани едно върху друго. Очите им се сливаха, устите им се отваряха в синхрон и казваха едно и също: краят идва, но не като война, а като дума, изречена в един апартамент в столицата на мълчанието. Тогава разбра, че вече не е сам. Не в смисъла на присъствие, а в смисъла на гласове. Те вече се движеха в мислите му. Не го командваха, просто живееха в него. Времето в стаята започна да се държи странно. Часовникът се въртеше назад, секундите капеха. А светлината през прозореца вече не беше дневна, а нещо между пламък и лунна пепел. На пода нов предмет. Касета, черна, с червен стикер, без надпис, без нищо и бележка до нея: пусни я, или друг ще я пусне вместо теб. Виктор я взе. Ръцете му трепереха. Сложи я в старата касетофонна уредба въгъла, натисна плей. И гласът, който се чу, не беше нито негов, нито чужд. Беше съвкупен,
множествен, и говореше с самото му съзнание. Ти отвори цикъла. Времето ще се повтори. Апартаментът вече не е място, а портал. И тогава прозорецът се отвори отново. А този път сянката вътре в стаята се обърна към него. Сянката стоеше точно до вратата на кухнята, неподвижна. Но въздухът около нея вибрираше, като когато горещина се издига над асфалт. Очертанията й се размазваха леко, сякаш не принадлежеше изцяло на този свят. Или може би той не принадлежеше изцяло вече на своя. Виктор направи крачка назад, подът изписука, но сянката не реагира. И все пак стаята се смали. Не физически, а усещането, като че стените се навеждат към него, като че всичко се опитва да го държи вътре. Фенерът примигна, радиото избръмча, а после тишина. От онези тишини, които не са празни, а пълни до пръсване. Сянката се раздвижи, не с крака, а цялата, като плъзгане, мина през стената, без звук, оставяйки след себе си отпечатък, мазна следа като от черна пепел. Виктор се приближи и я докосна с върха на пръста. Студ, но след това усещане, пулс. Все едно докосна нещо живо и тогава чу шепота, не от стаята, а от себе си. Времето се изтича наобратно и в края си ще бъде началото. Не разбра веднага, но очите му се спряха на стената, точно до прозореца. Там, където по-рано нямаше нищо, сега висеше нова картина. Рамка, в която имаше снимка на апартамента, същия ъгъл, същата маса, но в нея седеше той, по-възрастен, с коса побеляла, с същите книги пред себе си. Виктор приближи. Картината бе реална, с вградено стъкло, прашно, но на гърба й надпис с тънък молив. Този, който гледа миналото, отключва настоящето. Отдръпна се рязко. Зад него нов звук. Нещо се плъзна по паркета. Обърна се. На пода нова страница. Изкубната от бележника на Ванга. Съвсем прясно изписана. Мастилото още лъскаше. Текстът бе на български, но почеркът бе неговият. Когато прочетеш това, вече си го написал. Когато го напишеш, вече си го казал. А когато го кажеш, ще бъде твоя последна мисъл. Той трепереше, но не от страх, а от разбиране. Започна да вижда връзките. Нострадамус, столицата на огледалата, ще отвори устата си чрез глас, който се чете от сам себе си. Ванга, не вярвай на това, което не помниш, че си изрекал. Диксън, когато думите станат огледала, ще започне преобразуването. Всичко водеше до това. Не пророчество, а програма. Не предсказване, а активиране. Съзнанието му не беше просто свидетел. То бе канал. Стаята отново затрепери. Не физически, а визуално. Перспективата се изкриви. Иглите станаха неестествени. Вратата се издължи. Стената пулсираше и тогава пода се пропука. Отдолу не мазе, а пространство, тъмно, с дълбочина, която не отговаряше на физиката. В него висяха символи. Не от камък, не от мастило, а от светлина. Жива, пулсираща, с глас. Ние сме тримата, ние сме един, а ти си четвъртият. Виктор се отпусна на пода. Не от слабост, а защото повече не можеше да се задържи в пространството. Очите му горяха. От тях се стичаха сълзи, черни, не вода, а нещо по-гъсто, като спомен, който се разтваря. Отвори уста и изрече нещо, не на български, не на латински, а на език, който звучи като звук от развален запис, но с перфектна структура. И в този миг часовникът на стената спря. 0202. Отново. Телефонът звънна. Отново. Вратата се отвори. Отново. Но този път зад нея стоеше той. Същият, но не същият. Същото лице, но с други очи. Същото тяло, но с походка, която не е негова. И тогава стаята прошепна с гласовете на тримата. Само когато се видиш в бъдещето, ще можеш да чуеш началото на края. И светлината изгасна. Когато светлината се върна, тя не беше като преди. Не беше бяла.
Беше синкаво сива, със същия оттенък, който има светкавица замръзнала във въздуха. Всичко изглеждаше избеляло, като стара снимка. Виктор стоеше насред хола, а насреща му онзи друг. Същият ръст, същите очи. Но движенията бяха по-бавни, по-прецизни, почти изкуствени. Като че този човек не се бе научил да се движи, а само да имитира движение. «Кой си?» попита Виктор, гласът му пресипнал. Другият наклони глава. Усмивка. Същата усмивка, която някога бе виждал на стари снимки на себе си, само че в нея имаше нещо накърнено. Не беше радост, беше реплика на радост. Аз съм версия, реплика. Ти си създателят, но не си първият. Гласът му прозвуча като ехото на дума, изречена от хиляди едновременно. Не беше платен, а дълбок, пронизващ. Колко пъти съм го живял? Прошепна Виктор. Не брой, броенето създава отломки, а отломките стават входове. Стаята изведнъж се разшири. Не физически, просто дълбочината й се удвои. Ъглите се удължиха. Стените започнаха да се отдръпват леко, сякаш зад тях имаше още слоеве. Други стаи, други апартаменти, построени не с тухли, а с мисли. Нереализирани копия на същото пространство, а в центъра – бюро. Старо, с дървена текстура, износено от пръсти и мастило. Върху него – лист. Единствен. С заглавие, изписано с ръка, която Виктор разпозна моментално като своята. Файл. Краят идва. Активна форма. На листа нямаше думи. Само пепел. Тънък слой пепел, който се раздвижи, когато се приближи. И от нея се изписа фраза: който го прочете, става негов проводник, но който го напише, става негово копие. Другият отражението се приближи до него. Не заплашително, а като човек, който показва път. Апартаментът е механизмът, текстът е ключът, но разумът е входната врата. Виктор усещаше, че губи сцепление с реалността, но не от страх, от потъване. Нищо вече не беше отделено от него. Мислите, стаите, пророчествата, гласовете, всичко беше вътре. Той се наведе към бюрото, пръстите му потрепериха, взе химикал, нещо го водеше. Писането започна само, не диктовка, не памет, а копиране, от някъде. Тримата не предупредиха, те кодираха. Всяка дума, изречена от устата на човек, е възможност за трансмисия. Но само когато три гласа се срещнат в четвъртия, започва същественият пробив. Четвъртият. Той. Не защото е специален, а защото е наличен. Готов. Апартаментът не е случайен. Координатите не са лъжа. Всичко е избрано по честота, по съвпадение на гласов обхват, емоционален капацитет и минали прераждания на идеята. Другият посегна към стената, отвори панел, който преди не съществуваше. Оттам излезе устройство. Не камера, не касетофон, а нещо като органична машина. Частично метал, частично плът. Време е за свързване, каза той. Какво ще стане, ако откажа? Попита Виктор. Нищо. Просто ще се повториш. В следващата година. В друг град. В друго тяло. И тогава Виктор го видя. На пода, под масата, тетрадка, списък, имена, страни, дати. 1973, Белград, 1951, Пловдив, 2007, Тирана, 2012, Брашов, 2019, Смолян, 2025, София, а следващото, 2031, всички бяха предшественици. Той беше сега. И когато се наведе, за да види по-добре списъка, видя ръкопис на края на страницата. Този, който успее да завърши историята, ще я изтрие от реалността, но само ако оцелее до края. И тогава токът спря. Всичко изгасна. А когато тъмнината се върна, той не беше вече сам. Те стояха зад него. Те стояха в полукръг около него. Не можеше да ги преброи. Бяха поне 6, може би 8 или 1, повторен в огледала, които не отразяваха светлина, а мисъл. Някои от лицата бяха негови, други непознати.
Мъжки, женски, стари, детски. Всички споделяха нещо общо – неподвижност. Те не дишаха, не мигваха, просто стояха и гледаха. Виктор седеше на пода вцепенен. Опита се да говори, но езикът му бе тежък. Сякаш устата му вече не му принадлежеше и тогава един от тях пристъпи напред, без да движи крака. Просто се приближи, наведе се над Виктор, лицето му беше празно, без очи, но кожата вибрираше леко, сякаш звук преминаваше през нея. От гърдите на съществото се отвори процеп. Оттам излезе обект, тетрадка, същата като неговата, но по-стара, изтъркана, използвана. И на първата й страница почерк, собственият му. Повтаряй се, докато думите се изтрият сами. Съществото подаде тетрадката. Виктор я взе с треперещи ръце, прелисти няколко страници. Всички съдържаха историята, която току-що бе преживял, но с разлики. В едната версия сянката идва от прозореца, в друга – от огледалото, в трета – той самият слиза в мазето и не излиза. Беше я писал, без да знае. И сега му даваха още една възможност да я завърши. Ако я напиша до край, ще свърши ли? Прошепна. Едно от съществата кимна или поне извърши движение, което приличаше на това. А ако сбъркам? Друг глас, не глас, а мисъл в мозъка му, отвърна. Тогава цикълът ще се рестартира, но не тук, а в някой, който чете или слуша. Виктор усети нещо в ръцете си. Перо, несъвременно, старо, с мастило, което не капеше, а пулсираше със собствени удари. Той постави тетрадката на коленете си. Почна да пише. В апартамента времето не тече. То се повтаря. С всяка година, в която се повярва на трите пророчества. Ванга казва, той ще дойде без име. Нострадамус, той ще носи гласове. Диксън, той ще живее на границата между сън и предаване. И когато тримата проговорят в едно тяло, вратата ще се отвори. В този миг всички сенки в стаята се изправиха. Не просто стояха, а нараснаха. Очертанията им станаха по-плътни. Излъчваха шум, не звук, а усещане на надигаща се буря вътре в главата. Виктор продължи да пише, въпреки че пръстите му започнаха да кървят. Когато четеш тези думи, ти вече си част. Това не е текст, а код. И ако той вибрира в теб, значи вече си избран. Стаята започна да се върти. Подът не беше равен вече. Всичко се накланяше леко. Обектите плъзгаха се. Маса, стол, книги. А въгъла касетофонът се включи сам. И от него смях. Смях, който не беше на човек, а на сбор от хора, които се смеят в различен ритъм, но една и съща честота. «Спри!» извика Виктор. Но гласът му се върна към него под формата на женски вик, гласът на Ванга. Същата интонация, същото звучене записано, изкривено. Когато кажеш «стига», вече си дал съгласие. Съществата се приближиха, стаята изчезна. Виктор се озова в друго пространство, без под, без таван. Само черно, премигващо в бяло. Пред него голяма структура, като сплескана сфера, съставена от думи, които се движат. Всяка дума – език, всеки език – глас. И в центъра една последна дума. Той я разпозна. София не град. Име. И с това разбра, че предишният носител не бил апартаментът, а жена. С това име. И тя била първата, която чула гласовете. През 1967 И Виктор е просто повторение. Новия запис, новата честота и тетрадката още чакаше да бъде завършена. Виктор не си спомняше кога бе спрял да пише. Може би не беше. Ръката му се движеше сама, като механизъм, който е приел команда и отказва да спре. Мастилото в перото вече не беше черно, а сиво-синьо, леко металическо, пулсиращо. Той усещаше как всеки ред, който оформя, не просто изразява, а изгражда. Стаята около него се бе разтегнала. Стените не се виждаха, само мъгла. А в нея от време на време проблясваха силуети, познати и не.
Фрагменти от градове, от лица, от минали животи. Сякаш паметта му се прожектираше навън. Отвори очи. Не си спомняше да ги е затварял. Пред него тя. Жената, която бе видял по-рано на снимката на екрана. София. Не градът, а тялото. Пророчицата преди Ванга, преди Диксън, преди Нострадамус, съществувала в сянка, никога записана, но първата, която чула думите. Тя се приближи. Беше облечена в черно, но плътът се движеще бавно, сякаш течеше. Лицето й беше гладко, почти безвременно. Очите й, бледи, с цвят на разредено мляко. Тя говори, без уста, с съзнание. Писането е началото, но преписването е повторение. Виктор потрепери. Какво преписвам? Попита. Формата на гласовете. Ние не говорим, ние се отпечатваме. София се протегна, докосна челото му. В този миг видения, кадри, хиляди, градове, в които се случва едно и също, апартаменти, входове, стая с маса, човек, който пише, гласове, които идват през касетофон. Винаги 3 гласа, винаги 4-ти, който ги събира, всички те копия, всички те опити, и всеки от тях завършва с едно и също. Краят започна от думата, която не трябваше да бъде изговорена. Тя прибра ръката си. Твоята роля не е да спреш, а да напишеш версия, в която нищо не продължава. Това възможно ли е? Не знаем. Все още никой не е оцелял след 7-я цикъл. И тогава Виктор разбра. Той е 7-ят. Телата зад нея се изправиха. Сенки в мъглата. Мълчаливи, но не бездейни. Всеки носеше парче от съзнанието му. Спомени, които не бяха негови. Сънища, които никога не бе сънувал. Гласове, които знаеше, но никога не бе чувал. Писането се ускори. Не ръката му. Самият текст. Той се изписваше по страницата преди дори да докосне мастилото. Буквите се подреждаха сами. Редове, пасажи, структури, които образуваха не просто изречения, а пулсации. Кой чете това? Попита той. София се усмихна. Този, който ще продължи. Ти си последният, който пише, но не и последният, който предава. И тогава страницата се разпадна, не се скъса, а се разтвори на тъмна пара, която се издигна и влезе в кожата му. През очите, през ушите, през мисълта, той закри лицето си, крещеше или така мислеше. Стаята се върна, апартаментът беше отново там, масата, книгите, стените, само че всичко беше леко различно. Телефонът отново беше на мястото си, радиото изключено, картините изправени, на пръв поглед нормално, но на масата, пред него, лист, само един, с заглавие, вариант на Руа 8, непълен, неуспешен, да се препише от следващия, и под него дата 08/08/2025, а часовникът на стената тик-такаше в ритъм със сърцето му. Виктор стоеше пред листа, без да го докосва. Студът в стаята не идваше от времето, а от самото пространство, сякаш въздухът бе поставен под натиск. Пулсът му се беше успокоил, но не и тревогата. Тя бе тиха, стисната, дълбока, от онези, които не крещят, а шепнат с години. На листа нямаше нищо друго, само заглавието и присъдата. Непълен, неуспешен. Очите му се спряха върху датата. Внимателно, почти инстинктивно, той отвори календара на телефона. Днес беше 07/08/2025. Утре щеше да се случи. Или вече се бе случило, не знаеше дали има сили да започне от начало, но тялото му вече действаше без заповед. Стана. Огледа се. Всичко изглеждаше нормално, прекалено нормално. Лампата светеше. Екранът на компютъра му беше в режим на готовност. Нямаше сенки, нямаше звуци. Точно това го плашеше най-много. Седна отново пред масата. Пред него нова тетрадка. Празна. В този миг звънецът на вратата. Един път, 2 пъти. Нищо отчаяно, спокойно, настойчиво. Сърцето му прескочи, не посегна веднага. Просто остана седнал, очаквайки, може би сгрешил, може би най-сетне някой жив човек бе дошъл. Отвори.
На прага стоеше момиче, 20 годишна, коса до раменете, облечена в дъждобран, въпреки че не валеше, в ръцете си касета. Същата марка, същия етикет, който бе видял в архива на баба Ванга, ръкописен надпис «Глас 3». «Ти ли си Виктор?» попита тя. Гласът ти бе ясен, нежен, но без емоция. Той кимна. «Трябва да ти го дам», каза ми го жената от съня. Той не реагира. Каза, че ако не го занеса, ще стана следващата. Той пое касетата. Вратата се затвори, без да каже и дума. Постави я до радиото. Ръцете му трепереха. Лентата вътре беше стара, но запазена. Сложи я внимателно. Натисна плей. Нищо. Тишина. След 5 секунди шепот. Женски. Тънък. Почти механичен. Това не е гласът на Ванга. Това не е гласът на Диксън. Това не е гласът на Нострадамус. Това е техният синтез. И тогава нов тон, странна честота. Записът продължи. Пророчеството не е за света, а за разпространението, за разширяването на текста. Когато стане разбираем на всички езици, той ще се въплати. Следват координати. Географски. София, улици Христо Белчев, номер 29, етаж 6. Собственият му адрес. А след това звук от крачки. Отваряне на врата. И глас. «Добре дошъл обратно, Виктор, започни отново, но този път не спирай». Записът се самоизтри, лентата се затегна, радиото избухна в бял шум. И в този момент прозорците в стаята се отвориха сами. Вятърът завъртя страниците на тетрадката, но тя още не бе написана. Той взе перото, ръката му вече не трепереше, тя бе сигурна. Целта беше ясна. Да напише версията, която не се нуждае от читател, само от преносител. Отвори на първата страница. Преди да докосне мастилото, нещо в стаята промени посоката на времето. Не буквално, а като усещане. Минало и бъдеще се размиха. Чуваше гласове от хора, които още не познаваше, но го чакаха. И въгъла на стаята телевизорът се включи сам. На екрана лице. Негово. Повъзрастен. Уморен. Ако виждаш това, значи цикълът не е завършен и трябва да започнем от начало. Той се усмихна. Счупено. Болезнено, но усмивка. Писането започна отново. Първите думи в новата тетрадка излизаха като не негови. Буквите бяха леко наклонени наляво, различно от собствения му почерк. Те се нареждаха в странен ритъм, сякаш диктувани отвътре. Всяка фраза беше като заклинание, събрано от гласовете на всички, които са опитали преди него. Виктор не се съпротивляваше. Прие го. Тишината в апартамента вече не беше празна. Тя дишаше, пулсираше. Светлините в коридора примигнаха. От прозореца се виждаше част от града, но улиците бяха спрели. Нито коли, нито хора. Само осветление и празнота. Като сцена, готова за действие, той чу звук зад себе си, леко движение. Обърна се. Кухнята беше тъмна, но някой стоеше там. Силует. Неясен. Стоеше с гръб към него и изправен до мивката. «Кой си ти?» прошепна Виктор. Силуетът се обърна. Беше самият той, но с кожа бледа като восък, с очи, в които нямаше зеници, само бяло. Устните му се раздвижиха, но звук не излезе. Прокара пръст по мивката. Кръв, тънка линия, стори му се позната. После тишина, оглушителна. Телефонът на Виктор извибрира. Съобщение, номер, непознат текст. Записът черти ще започне в полунощ. Последна възможност. Погледна часовника. 23:55. 5 минути. Той се приближи до радиото. Касетата вече беше вътре. Не я бе поставил. Или не помнеше. Върху нея надпис с почерк, който не беше негов. «Не спирай, докато не чуеш собственото си име». Натисна плей. Шепот. После смях. Детски, но фалшив. Прекалено подреден. После женски глас, който вече познаваше. София. Този запис не е за теб, Виктор, а за онзи, който ще чете това след теб. За носителя, за следващия. Той застина. Гласът продължи. Ти си само преходът, човекът, който запечатва структурата. Но скоро ще дойде и каналът, а той няма да има избор. След това звук като от писане, същият като неговия,
Ръката му вече пишеше последния пасаж, не го контролираше, само го усещаше. И когато погледна думите, които се изписваха, разбра: това, което четеш сега, не е за теб, а за този, който ще мечтае това. Очите му се разшириха. Текстът на листа беше този, който четеше в момента, ред по ред. С всяка дума, която прочиташе, тя се появяваше пред него. Той вече не пишеше история, той я преписваше, но не от миналото, а от бъдещето. Писането спря, само един ред остана. Затвори очи и отвори входната врата. Стаята истина, мракът натежа. Той стана. Очите му се затвориха. Направи 3 крачки. Ръката му се протегна към дръжката на вратата и преди да я завърти, глас отвътре прошепна: добре дошъл, носителю. Време е да препишеш себе си. Дръжката на вратата беше хладна, но не ледена. Материалът й бе необичаен, като нещо старо, но запазено. Завъртя я. Вратата се отвори без звук. Коридорът не беше същият. Беше същият на вид, същите врати, същият асансьор, същият захабен мокет по пода. Но светлината беше прекалено мека, жълтеникава. Все едно времето вътре се филтрираше. На стената снимка, стара, с черно-бяла рамка. Показа него, Виктор. Но повъзрастен, облечен с костюм, застанал пред същата тази врата. До него непозната жена, хваната за ръката му. И дете със същите очи. Зад снимката с надпис с ръка: първият носител, този, който прие. Той протегна ръка към рамката. Стъклото беше горещо. Изгори се, отдръпна се. В този миг вратата зад него се затвори с трясък. Автоматично. Звукът на заключване не дойде от ключалката, а от пода. Метална вибрация. Апартаментът бе запечатан. Виктор остана сам в коридора. Зад гърба му нищо. Само стена. Вратата бе изчезнала. Или никога не е била. Сложи ръка в джоба си. Нещо вътре. Касета, същата, но с нов надпис. Запис 5. Само за изход. До асансьора. Малък магнетофон, поставен на пода. Включен. Нямаше кабел. Нямаше логика. Седна на земята. Постави касетата. Натисна плей. Глас. Мъжки. Собственият му. Ако го слушаш, значи съм стигнал до края. Значи цикълът завършва. Или започва. Мълчание. Апартаментът не е проклятие. Той е рецептор. Отвор. Механизъм за синхронизиране на пророчествата. Всеки, който е писал вътре, е оставил следа. Всеки следващия е пренаписал. Сега ти си последният. Гласът се спъна. Но има проблем. Не си сам. Точно в този момент лампите угаснаха. Целият коридор потъна в мрак. Нещо изкърца по стената. После тихо дишане. Но не неговото. Шепот до ухото. Ще те препиша преди да завършиш. Виктор скочи. Нямаше никой. Но стената вече не беше стена. Беше прозорец. Отвъд. Огромна библиотека. Безкрайна. С 1000 ръкописи. Всички с едно и също заглавие. 2025. Краят идва. Различни почерци. Различни езици. Различни формати. И на всяка последна страница подпис. Носител. Виктор. Сърцето му заблъска. Ръцете му се изпотиха. Какво беше това място? Проекция? Или истина, която винаги е била там? В този миг, зад гърба му детски смях, същият, който чу на предишната касета. Обърна се. Момче, 7-годишно, със собственото му лице. Готов ли си? Попита то. За какво? Гласът му трепереше. Да напишеш последната версия, тази, която няма да бъде преписана. Момчето не се движеше. Стоеше в края на коридора с усмивка, която не принадлежеше на дете. Беше усмивка на спомен, на сянка. Очите му, идентични с тези на Виктор, отразяваха нещо, което още не се бе случило, но вече бе познато. Последната версия? Попита Виктор тихо, сякаш да се убеди, че още има глас. Момчето кимна. После посочи вратата зад гърба му. Нея я нямаше преди миг. Сега беше там. Дървена, стари петна от вода, месингова дръжка. Над нея надпис, гравиран в метал.
Глас 6. Самопоглъщане. Виктор се доближи, почти без да мисли. Момчето зад него, ма вече го нямаше. Отвори вратата. Това, което видя, не бе стая. Беше архив. Масивно помещение, дълбоко като шахта. Стелажи се простираха на десетки метри, пълни с касети, ленти, тетрадки. Миришеше на прах, метал и нещо електрическо. В центъра – бюро. И на него още една тетрадка, отворена, празна. Но до нея писалка, все още влажна от мастило. Виктор седна. Ръката му сама хвана писалката. Преди да докосне хартията, нещо се промени. Всичко замря. Чу се тих глас, женски, многогласен. Беше като съчетание от 3 гласови нишки, сякаш баба Ванга, Нострадамус и Джин Диксън говореха едновременно. Когато бъде написано с пълно приемане, ние ще престанем да се повтаряме. Той затвори очи и започна. Първото изречение не беше на български, не беше на език, който познаваше. Беше нещо между формула и изповед. Хартията я прие, реагира, започна да се топли, вибрира леко и изреченията се изляха. Минало, настояще и бъдеще се навързаха в едно. Той видя лицата на предишните носители, всички пишещи, всички слушащи. Видя архивите, скрити под врачанските скали, под мадарския конник, в саркофазите на църкви без прозорци. Видя касетите в плевни, в апартаменти, в изоставени станции. Видя как всеки път, когато един човек отваряше устата си да изкаже сън или пророчество, думите не идваха от ума му, а от предавана информация. От това място. Когато мастилото в писалката започна да се изчерпва, една последна дума се появи на листа, не написана от него. Свобода. Тетрадката се затвори сама. Стаята започна да се руши. Не с шум, а с разпадане, като когато сънуваш и се будиш. Архивът се разтвори във въздуха. И отново тъмнина. Но този път не студена. Светлината се върна бавно. И Виктор отвори очи. Седеше на същото си бюро, в същия си апартамент, на масата, лист, само един, на него един единствен ред. Ако четеш това, значи пророчеството не е приключило, а се пренаписва. Навън се бе разсъмнало, слънцето осветяваше улицата. Всичко изглеждаше нормално. Телефонът вибрира. Съобщение. Непознат номер. Ти си следващият автор. Виктор се усмихна. Погледна към листа и започна нов ред.